Ако сте в Пловдив и ви трябва коректен таксиметров транспорт, ползвайте услугите на Такси 1. Добре дошли в Пловдив. Доволни ли сте от подготовката, която направихте? Да, доволни сме от подготовката. Изиграхме, проведахме първо добри тренировки на хубави терени. Изиграхме и три контролни матча с силни противници. Сега резултатите в този момент не са най-важното. За мен има положително развитие в отбора и продължаваме да се готвим за първенството. Казахте, че резултатите не са най-важното, но пропуските пред противниковата врата притесняват ли ви? Еми, естествено, че да, но по-важно е, че създаваме голи положения и така с оглед така и преди първенството, като така момчета са вече освежени, надявам се, че ще реализират тези ситуации, които създадахме. Младите футболисти как се представяха? Младите, особено в последния матч, влезаха 3 или 4 млади на полувремето и се представиха на много добро ниво. Доволен съм от тях в тренировъчния процес, просто трябва търпение и така да използват шансовете, които получават. Използвахте ли различни тактически схеми и доволен ли сте от това, което показах футболистите? Ми да, пробвахме така хора на различни позиции и доволен съм.